реших да пиша с нея Малката Божана. И понеже тя беше само, когато написахме първата, беше на 2 години. Там не мога да дам много информация за 2-годишно дете, както давам в последната в Подводния свят. Тя е на 4. Тя вече знае повече от мен. Знаете ли какво ми вика? Ох, какъв термин английски имаш! Верно! Тя ходи в една градина Монтесьори. Там имат един англичанин, който им го вика, пък аз И така става, че Божана говори с по-добро произношение и ми се смее вече. А току-що казах на първите 2 редици деца съвсем скоро, понеже аз се водя, тези книжки ги илюстрира един и същи художник, много талантлив, завършил академията, който се казва Костадин Костадинов. И обикновено, за да съм сигурна, че илюстрациите ще харесат на вас, аз взимам Малката Божана и отивам да гледаме рисунките, които той е направил. И много се изненадах при Малката Божана в деня на буклуци. Знаете ли защо? Отиваме и той ги показва една след друга илюстрация. И Малката Божана изведнъж вика: бабо, дай си ухо, да ти кажа нещо. Кажи му на това да ги махне тия лукове. А на една илюстрация, къде са бабата и дядото, за които разказваме за ливенското яйце, за чирупчиците, имаше 2 глави лук. Художникът е чул и вика: едната глава ли да махна? Или и 2? Тя отсече и 2. След това, като се вгледахме в художника, наистина тези глави претоварваха илюстрацията, не бяха толкова нужни. Тоест, вие, децата, интуитивно усещате кое е точно, кое е красиво, кое ви харесва и защо ви харесва. Та с раждането на Малката Божана и започнах да пиша тези книги, за които Божана казва: как си ги писала ти, бе? Кой ти ги каза? Аз. Защото тя не можеше да пише още, когато ми съобщи, че тя ги била писала и не аз трябва да одобрявам илюстрациите, а тя. Така, и когато написах първата книжка, понеже Божана беше малка, реших да има вътре феи, извънземни, зяпълчо, който ще й открадне, ще се опита да открадне звездата. Историята да е по-детска и по-витална. Знаете ли какво значи витална? Не знаете. Така, по-фантазиорска. По-фантазиорска. При втората обаче, понеже бях прочела много детски книги, се ядосах на чужденци. Само за чудовища пишат, само за феи пишат. А в живота има и буклук, бе. И този буклук го правим ние. Нали така? Да. Гледате днеска бутушките, като излезе да говори вашата учителка, вие гледате бутушките. Да. Той погледнете в лицето, той погледнете в бутушките. И изведнъж виждате бутушките и вънка на буклук. Те са се омърляли, тя ги е износила, те са се скъсали. И ако е Божана до мен, ще каже: да, каква гадост, много обича думата гадост, и ще посочи хвърлените бутушки до контейнера. Обаче баба й казва: аз тези бутушки ги познах. Те са на една учителка от едно училище с едни много умни деца. И тази учителка много се обичаше обувки. И като се станеше пред учениците, даже потърпваше от време на време. Нали така? И тогава вече вие можете да напишете и да ви разказ. Кое ви впечатлява повече, това, което излиза от устата и тя ви занимава, или потропването? Така че
Затова реших да напиша, и понеже всеки буклук, преди да се превърне в буклук, е било радо. И тогава реших от всеки буклук, който видим на пътя, да направим по една приказка. Такива приказки вие винаги може да напишете. От какъвто буклук се сетите, дори от обелките на картофите. Защото вие знаете ли, че като посеете обелките на картофите, ще израсне картоф. А третата книжка, Малката Божана в подводния свят, понеже Божана вече порасна, почна да чете, да пише, тя сама чете и сама пише на 4 години. И аз реших да напишем книга, в която да има много полезна информация за този, който я чете. Много малко познават кривия рак, светещия черви, кожестата костенурка. Много малко. Делфини сте виждали в делфинариума. Синия кит също малко се познава. Ами лампата? Мале светещата лампа. Има страхотно интересни животни в океана. Да, обаче, веднага се чудите, какво прави Малката Божана в Индийския океан, като е толкова малко. Ами има фантазия. Най-напред се опитва да удра дните, си напред, че се ги удра. Понеделника, вторника, срядата, да порасне по-бързо и по-голяма, вижда, че е уморително. И вика, що не се кача на крилете на фантазията, хем ще си стоя, хем ще стигна в Индийския океан. И изведнъж чак пада върху синия делфин. Нали така? Да, синия кит. Правилно, благодаря ви. Така че, всеки от вас може да се пробва да пише книжки и според групата деца, за която ги пише, защото третата книжка е за вас. Нали разбирате? И на тия срещи децата обикновено ми казват какво харесват и какво не харесват. Имах много сериозен проблем с децата във Варна. Да споделя ли? Имаше около 200 деца. И тогава аз говорих, беше излязла само първата книжка Малката Божана в нощта на чудесата. А там има един много интересен диалог, разговор на Малката Божана и Бухала. Бухала в един момент казва, че е вълшебник и може да превърне всички листа на дървото в златни монети. Обаче Божана, тя е артистка, тя е творец, нея парите не я интересуват въобще. И вика, не искам да ги превръщаш в монети, не са ми интересни парите. Превърни ги в бомбони. И знаете ли какво ми се случи? 200 деца вдигнаха ръце и почнаха да викат: Малката Божана сбърка! Викам, защо да е сбъркала Малката Божана? По-добре да ги превърне в пари. И аз много изненадана попитах: какво ще правите толкова много пари? Едно момче дига ръка и вика: ще си купа и книжки и бомбони. Да. И трябва да се замисля при друга книжка как да боравя с парите, защото пък и аз много не обичам парите. Не отричам, че са важни и са необходими. Ама като прочета една книжка, цял един свят откривам. Никак не ми е драго, когато хората много обичат пари. Ама, нали за това е интересен света, хората сме различни. Много различни и това прави света много интересен. Сега в момента, вчера приключихме 4-та детска книга, която се нарича Смехориите на Малката Божана и вътре има истории, в които децата много ще се смеят. Много ще се смеят. Така че ще напишем още една, която ще е 5-та
И след това ще издам вашата книга с вашите разкази и така ще стане цяла поредица от малки божани. И това ще е първата поредица в детската литература в България. Оказва се, че нямаме нито една детска поредица. Кажи, красавица. Художникът е рисувал около 3 месеца. Тоест най-малко след 4 месеца. Много дълго рисува, защото всичко най-напред го прави на ръка, после го прави на компютър. Вижте го колко е добър. Всяко нещо трябва той да успее да го... Ето, гледайте сега октопода, какъв е красавец. Да го оформи. И вътре са 30 разтвора, които той оформя, качва ги на компютъра, съобразява ги с формата на книжката, поради което аз бързам да му подам текста, за да има време той да работи. Надявам се до края на годината... На кого беше? Заповядай. Надявам се до края на годината да направим 2 книжки и също до края на годината да издадем и вашата книга, която вие сте дописали. Деца дописват Малката Божана. Ще оставя визитки.